Ей, съборче. Каймакани, да? Бен Ладен. Бат мафия. Хайхител. Това ми направи една снимка с Сашо и така. Няма направо, както върви. Дай направо кадрите. Да, съвместна копродукция Че Геваровци с Адовци. Ама най-важно за какво сте събрали. Тук все пак да подчертаем момчетата как вървят нещата. Тук гадни пържури ще изгори. За малко да изгори. Вземи на ръката, ма. С каричката, добре. Да. Тишете. Местната кабелна телевизията изисква като намеря работа, бе. Моята кабелна си частна телевизия, брат. Кабелна на зелените. На зелените човеци.